Здравейте и добре дошли да в едно ново видео, в което днес ще продължим нашето Майнкрафт коледно оцеляне. Да, знаем, не е коледа, просто оцелянето съм го направил така, че да, се, да е през няколко месеца, успокоят Днес имаме много важни новини и много интересни открития, които направих извън кадър, така че затегнете коланите, вземете си Харибота, чипчета и всякакви такива неща, които можете да ядете и се насладете на този епизод, защото имаме доста пътуване, доста влачене. И ако тази поредица ви харесва, искате още видео на нея, оставете много голямо харесване, абонирайте се, станете харибо и ударете към да и нотификации. Нека сега се запътим към едно много интересно място, което трябва да намерим също с координатите, защото съм ги снимал. Така, така, ето я и първата снимка. И тя е на овце. Точно така, експорвах сравнително доста блокове на едната страна, без да се отклонявам, макар че някак се отклоних, не да я стан как. Открихме две овце, в друго селище имаше още овце и ако не се лъжа, тази снимка трябва да е на една, две, три крави, даже мисля, че четвъртия, има и там отзад, да, мисля, че са четири крави. И мисля, че даже мечка би трябвало да е това. И ако не се вижда, даже в това ще би трябвало да има също и овце. Така че в две среща има крави и овце. Друго нещо, което открихме е ето този спонър на... Мисля, че е скелет, да. И още един спонър на зомбита, който е буквално, ако ви покажаш... Просто се хвайн за главата, защото съм го пропуснал в един от епизодите. Въобще не съм го видял. 2850 и другото е минус 225. Нали? Така, трябва да е. така че трябва да отивна там. Искам, не искам. О, и трябва да си вземем въжетата. Ние три въжета, тъй че ще ги вземем всеки че не е някаква болка за омиране, тъй че нека се запътваме. Ко беше 2850 минус 225. Оле, боже мой, това ще е доста обикаляне. Не мога да си обясня как въобще съм отишъл натам, там. Тоест това на къде се случи? Това е на север. Аз стих на изток. Буквално там се вървях и някак съм се озовал с около 5 стимбока, ако не и повече или по-малко, никой да колко трябва да са, на север. Нека съм се изкривил, а буквално, държах само дабъл, без да се изкриваме нещо. Открих доста селища, като например ето това, което е тук. В тях няма почти нищо интересно. В никой от тях, за съжаление, не намерих други букшелхове, книги, защото не трябват книги, но не са намерил още. Така че тях край могат да ни спасят доста, доста време. Още едно селище, каква е знада, но трябва ли още поне 100 блока на север и след това още 1000 блока на изток. <laughs> защо? Как съм се завал там? Хареса ми как като започна да снимам видео и се случват най-рандом нещата. Например, в момента отвън се чуват някакви линейки, полицейски или предполагам това трябва да е пожарната. За бога, валя сняг. Какво се е случило, къде и защо? Тук има Иго. Как съм го пропуснал или? Чакай. О, oh, здравейте, добре ще слезем долу, може би ще взема кобите, не мисля, че той ще го прави на вилиджър, но пък сега ще ганчави, какво става тук, добре, значи ти си нормален, ти си такъв, тук има weakness и има златна ебака, емералта, oh, да, перфектно, кол, те ябъки ще ги сега и пшеницата също ми трябва, така че вас ще ви оставим тези неща, ще ги оставим и те, просто си ги имате и се на 100 блока, даже по-малко от самото селище, така че нека да отидем да се качим горе и да видим къде са тези кравили са овце или са какви са. Става вечер и се взехме това лего, но една овца, черна е, това въобще не ми е проблем, защото мисля, че мога да ги бои да съм по какъв искам начин. Бре, ти си тук, чай, чувам още някъде. Вие трябва да сте... Къде? Оп, Добре, тук има една бяла и една черна, окей, слагам легото, ляме да спим и не следва пътя наобратно, <съща> не знам как ще се случи това. Също тя ще ми трябва, защото без това трябва да направя малко местенце, където вие трябва да седите, така че нека да вземем тя. ти не бягай, ела тук хванахте, трябва да вземем черната, защото мисля, че други няма, срещу да огледам. И там може да има, но няма. съмнявам. Също тя ще ми стигнат, то две ми стигат, може да си ги размножавам колкото искам. Мога да направя едно малко в момента, обаче ме забави. Те, че ви идвате с мен. Ам... Са от... Няма да се напредставя това колко време ще отнеме. И ако нещо се скъса въже или нещо такова стане, О, боже, му ще трябва да се вършна да ги фащам. Тук ме и котета, но също с момента някак ги взема. Нека да погледнем къде трябва да се върнем. Защото нашите координати са 1000 и 300 на 190. Значи това е 1500 блока. Да, 1500 блока разлика. Су, толкова трябва да е не е толкова много време. О, мечка. Вас, моля, Също Съща, чакай, ти не искам да му биеш тук, защото ти имаш малко. И те са агресивни, като тя малки. Те, че... Вижте нека... го, това бялото. С две различни очи О! Олика, какво е красиво. Брек, не мога да се разсеявам. Трябва просто да ги върна те овце. Моля, се, че са. О, благодаря ти, Боже. Бореш се да остане там. Обаче няма как да останеш там. Харесвам какви са мултифункционални. Сега аз ги дърпам тук, влача ги из цялата земя. А те, докато върват, се хапват. Още мечки. Добре, те са много по-близо. Не, не, моля. Защо? Омага, още не искам да пренеш с малкото ти мече. Остави ми на спокойствие, <laughs> боже мой. Как ще ще от тук? Добре, лати с мен. Но тези мечки са много близо до нас, тъй че може и тях се ги взема, макар ще се намерят доста. Сериозно. И това е си нято представя колко път се случи, докато ги транспортирам. Добре, остават само 300 блока. Бъдете послушни се доста, доста равни зони, които трябва да само. Виждаме една наша постройка. Оля боже мой, тая че Добре, иска да го направя много по-забавно. Обаче, виждаме една наша постройка, така че остават 200 блока. Също няма да и толкова вече. Хайди, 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 води на по-хубаво място. И сега ще видите, като направя едно малко местенци. Да... Във... О, че, тук имам мечка. Ма само една. Пък и не знам с се размножават те. Каде, но сме много близо. Айде, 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 качвайте се, качвайте се. Вижте колко ма... Само не падят в тази дупка, моля. О боже му е тази се. Не. Касай <съкъсък> да не падаш. Стой. В безопасното сме. О, боже мой, на накрая. Бре, ся. Нека се оставим така на свободна ръка и вас да възложим ето тук. Ай, двете във че Перфектно. Супер, добре да донесем овце, вземем вълна, защото това ми написахте в коментарите. Другото нещо, което да кажа каже, че да използваме вълна за тази сграда и може да я направим с самата пажна. И се върнах в майншафта и да ви покажа само къде. Имаме колко е това. 4, 5 стака, ай 4 стака и е половина по-точно пажна. Това мисля, че 4 стака е 1 стак вълна, така че това въобще не е много вълна. Но, един стак вълна са един стак вълна, тъй че сега те ще трябва да ги... О, боже мой, ще трябва да ги размножаваме, това ще отнеме много време. Но трябва да го направим. So, Някак. Искаме да направим тази сграда, нека сега взем тези огради. 64 ще ми стигнат. Перфектно. Чай. Е. Една вратичка. Супер. Сега. Да построим нещо. Между другото зайците са започнали да бягат и те в момента трябва да виждат за там. Обаче има доста зайци наоколо, които са всъщност малки зайци, които са пораснали. Тъй че сега вие ще бъдете точно ето тук някъде. Така че някъде 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. И да оставя една вратичка по средата. Ето така. Също за сега. Да, ще я отворим. Сега да, да вземем вас. Дайте ми ги тя да влачме тук вътре. Вече става вечер, те че бързо, бързо, бързо идвайте. Тъй, първа, втора. О, перфектно. Сега дайте ми ги те обратно. И сега ми всъщност пшеница да ви размножим. Те, че лате тук. Тук ви би трябвало да направите сива, ако не се лъжа. Всъщност да. Да, точно така. Експиранса. Благодаря. На теб ще даде ми тая пшеница. Ява, където и е малко. Не, не, чай, няш не трябва. ще и тви. А те да пързаш малко по-бързо, не че ще много, да, но все пак е нещо. И да легнем, защото трябва да тая цялата на волна, да е сложено на място на редстоун блоковете и това ни дава доста повече свобода, защото няма да се налага да ходим в мините, да копаем и какво тако. Аз също имаме цветя. А, ето ги те да направим това, да направим водната червена, така че нека им сега. Това е един стак. Това тук прави още 7, значи имаме 72. явни, така ли се? Също чай първо трябва да цвета. И да видя дали, дали с, един, с един цвят се прави Една. Uh, боже мой. <laughs> Добре, че съм взел цялост так. So, <laughs> ужас. Не ме разберете погрешно. So, има доста червени цветя. Казваш, че тук има, ей, Тайма, ей, Тайма още, ей, Тайма. На всяка има червени и жълти цветя. Мисля, че други не сме виждали. Но аз съм махнал вече ред в Така че нека сложим, да сложим вълната. И да видим, дадем да се получи по начина, по който се Мисля, че точно това е цвета вълна, който аз гоня. Нормално червено, да не е някакво да се... О, перфектно. Су, вижте разликата. Това, ред стона е, че светло червено по краещата, т.е. на краищата, а посредата е някакво тъмно такова гадно, защото нали се пак е ред стон. Нормално не е направено да се използва за бок за украсяване, но някои места може. Но вълната е просто червена. Това е. Точно това търсех, така че нека да сложим и ето тук, тя да ги махнем. Бях забрал колко бавно се маха Redstone с кирка. И да видим. О, то е много по-прекрасно, че те са така. Бре, нека го направим до високото ниво. И между другото казахте, че за прозорци може да използваме огради. Или... Нещо между друго бяхте казали, обаче в момента имам огради. Те ще сложим и това. И ето така. Че, е толкова черно от едната страна? пред... Пред не трябва да е така, нали? What? Защо? това е супер. отстрани се вижда какъв цял нормален трябва да е. Тук е някакво затъмнено, се на сянка. С да, на сянка, обаче. <laughs> обаче не трябва да е така. Ам, може да пром с други фенсове. Чак сега виждам, че съм забрал крайните блокове, тъй че тая вълна, която слоих тук, е там ще така. О, ние сме готови. Слоихме цялата вълна, която можем. А, да, ще я върнем от тук и ще я сложим на правилните места. Сега вече трябва да сме готови. Къде сме сложили тези последни блокове? Да, отпред то ли е толкова е красиво. Муа, муцка. Имаме черна, бяла и сива. Сега видим, понеже не съм запозната с преди много години последно отцветях овце. ден дали тая може да червена. О, перфектно. Уху, майко ме, сега стойте, не бягайте, ще въразмъжа. Нещо, което много обичам от последните апдейт на Майнкрафт е тези бурята, тези варели. Не знам, що са... Харесвам как са един блок и не трябва да се отварят по някакъв начин. А, нека ги направим, мисля, че ето така бяха. Нека си направим... Са 4? Аз мога да направя толкова? Най-вероятно не. Мога да направя 3! Къде да имах златния блок обаче? А, ето тук. Тая полшанка е тук. Ами също имаме импейлинг 3. И всички тези неща, които държите тук, нали 4 злота, които за съжаление мисля, че тук няма коне. Освен ако намерим в селище, което мисля, че може да намерим, обаче ще е доста рядко. Но всичките тези неща ги намерихме от а, два дънджена. И също от често е в майншафтовете, които успях да намеря след като търсих цялата тая пажна в майншафта. Първо да сложим, той е варел тук, от тук, отпред. Те няма са тук завинаги. Обещавам го това. Ще видим пък, не знам. Uh, така, сложихме пшеницата, сложихме и това за бодисвенто. И нека им колко uh, вълна ще ми дадете ви. Също така. У, uh, 3, Това ме даде едно. Това ме даде едно. Това ме даде също три. Така че ми още седем вълна. Оп. А чай, тая веднага ли порасна? О, oh, боже мой, перфектно. Oh. Значи имаме 10. Чай, ти отново порасна. Сериозно искаш да фармя. Добре. Имате още малко време. 3, 2, 1. Добре, никой... не малкото, малкото не трябва да е, да е в момента. Тече е звън кадър за следващия епизод, ще имаме доста вълна, защото това ми дава доста причин да остана в сървъра. И те просто, нали да ги размножа, те да имаме много и те да са нахранят, които трябва да го раз... Не да го размножа, трябва да го оголемя. Само трябва да видя за самия покрив какви блокове трябва да използвам, защото мисля, че искам да е кварц. Защото е чисто бяло. Защото може да използваме и това андезит, или... Сой сега ще ги видя как се наричаха тези блокове. Нека ги погледна. Диорит. Добре, нека не сега направим, че трябва ми крафтинг тейбл. Така, може да се направят собър. Добре, тея може да ги направим. Обаче мисля, че ето тези са малко по-чисти. Я видим. Да, я видим. Слушай как се получава. Хм. И това мога да спомня като покрив. Това ще е доста по-лесно и също така трябва да мерим още книги. Също, което ми напомня, че трябва да доведем и кравите. Оле, майко, ще моля, да да, да ги доведа се и тях са. Малко се паникозах, като се сетих, че да докараме едни крави. Те, че нека сега Да видим. Иска... Интересно дали са по-наблизо те. Нека сложим а, това тук. Да, виждам ги, че те са пръсни. Чай. А вие сте четири вече. О, перфектно. Добре, това малкото. Моля да го. Аз съм ръдни. Но две. Еми, дадох всичките, които имам. 1500, 257. у! че на какви координати сме? 1390, what? Това е изключително близо. Нека ги запиша, 1500 на минус 200 и... това е 60 да го сложим, за кръглян, защото да е по-точно. Така че това е буквално, с ако видите нашите координати са 1300 на 200. Даже мисля, че това е селището, вау. Това беше изключително бързо, тъй че... Кравечки, Добре, дошли да сте при мен. Даже мога да взема три, ако има три, Тоест би трябвало да има три Там виждам. Че това, това са прасета. Добре, нямаме прасета. Не ми трябва прасета. 2, 3, 4 крави. Оле, мале. Това е голям късмет. Добре, сега. нека да срещу тя не ги раз... Ти буквално се излезе, с ово ще има чака да я хвана или каквото е. Ела ти тука. Ще ги взема тя ограя, нали? Нямате никакъв проблем. И теп ще вземем също. Обаче е, тя пак е другата. Знаеш какво? Тая другата, понеже не мога да я взема. Изня се кожа, колко не. две кожа, перфектно! Лека полека и ваша трябва да занеса. Тук е малко пъта и нагоре надолу хом, че тема, което означава, че те могат да се запънат и да паднат някъде. Само не пайте да вземате демич. Не искам някой от вас да че имаме три. Буквално една, имаме една резервна. Вече е факт, имаме овце, имаме и крави, така че какво стана. Чай, защо? Как? Какво? Къде? Как се скъса това? <съща> Какво? <съща> Някак се ми лагна за няколко секунди и... Добре, чай не мога да бягам, защото вече си изкъвих на храната, всичко стана тук. Обикалям целият свят за тези овце, кравите че вие ся. А, всъщност, сега искаме да сложа на изцяло друго място. Я е, имате тук. ще обикалям малко с вас. Няма да ги гъчкаме на едно място, нали? Едно до друго искам да ги кажа. Вас ще ви сложим до ето тази зилава което пак е до самите овце, но че ти също остане там. Така, перфектно. Я ми три ограй, не съм достатъчен, трябва да ни още. Милички мои, аз съм тук, нали не сте тъгували? Сега до ще оставим точно главата, защото да ви миришете и... Ако нещо сгрижите, знаете какво очаквате, че нека почваме. Вземе въжетата, Та е една по една, лека по лека. Сега е тук. Не се гъчкайте, за всички ще има време, всички ще има, всички ще има под ножа. Сега. Първо тази, така, след като и тази. Перфектно. Трябва на храня да се разложите малко. Една, две, ще станете четири, тъй че за тебе ще има също да се любиш. Така, да сложим малко на тип пшениците, да имаш. Това го оставям тук. Тъй че тя крави, ако нещо направите, някой избяга, изпузнете я по някакъв начин, изтървете от поглед, е тая лава е за вас. Тъй, много внимавайте, ако искате да оцелете. Нали, само това е. Ако иска да оцелете, трябва да внимавате, това е. Направих с някакви тук импровизирани пътища, защото да мога да стигна към тях по-близо. А, по-бързо да е, по-точно. И сега, трябва да направим също и пътища, но те няма са тук. т.е. че, я ва видим вас да ви ва размножим на 2, 3, 4. Значи да станете колко в момента сте 5, ще станете 7. Хм. Ту ще се получи, той ще се получи много добре. Сожихме последната вълна, която яхме сега, така че се получава Супер. Перфектно. Не мога да друго, наистина. Време е отново да спим. Свършваме доста неща, ако трябва да съм честен. Со, те овце и те крави. Добре, овцете повечето бяха на колко. Со, като видите координати 2800 на 1300, това са 1550 блока и другите 190 на 220. Това сега е да ги сложим 400 блока. Това беше доста голяма разходка. Не мисля, че ни трябва нещо друго. Со, намерихме всякакви животни, които ни трябват. кои остана, между другото? Ако кошки, ако намерим някъде, со единствено което трябва да правя да чакам за техните яйца, да си взема много яйца и да си ги доведа тук и да си направя поне минимум нали, две кокошки, за да мога да си ги размножа. Имаме вече 6 кожа, така че нека да я направим. Къде съм си оставил? Той е шугаркен, той е това. 6 книги. Това, е... това са два букшелфа. О, боже мой. Доближаваме се Лека-полека, да им къде са ми другите, чай, тука са майче. Вече ми е 12, малей! Нека и на тези овце да им направя малко и те да е по-красиво. Що сте в този съгъл? Купрай... Не, не, оле, не, махнете се, оле майко, ооо, на коса. Аз ви го правя красиво, така че ръкопляскайте моля ви крави, не знам как, обаче, давайте. И вие сте готови, сега. А, да ви размножим отново, макар че това малкото му дава доста пшеница и въобще не е пораснало. Я видим. Добре, ви станете. Супер. Дай, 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 дай. Супер. 3-6 лео. Последно минаме през тези овце да мое да видим колко вълна ще мое да съберем от тях. 14. Бре, бре, вече давате. Не сте толкова големи скърн, за нека се лати. Тук е една, две, три, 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 три четири, пет, шест. За теб, за съжаление, няма. Така че, вече ги направихме още повече, трябва да си направим такова място, където, У, за малко, да <същи> си <същи> по-безопасно, защото така е много рисковано. И това ще е за този епизод, направихме доста неща, вълната е подсигурена, също така и кожата, вече може да си направим, Со скоро ще може да си направим table, за 30 левел ще си енчантим някакви неща, защото имаме, колко, 5 диаманта, нали? Сега, не е толкова много, обаче вече, вече имаме една диаманта на кирка. За този епизод имах още една идея да направя, която е шейна, но съжаление не ми остава време, така че това ще го оставя за следващия епизод, където ще направим шейната на дядо Коледа да може да... Доставя подаръци за следващата година, защото тая вече я изпуснахме. Надявам се видео да ви е харесало. Ако е така, искате още епизоди, оставете много голямо харесване, абонирайте се, станете харибо и ударете камбана да ви праща нотификации. За компютърна периферия, хардвер или като цяло компютри, може да отидете в GPLBG да използвате код Хари на всеки един продукт, дори да е намален да се вземете каквото искате с 5% намаление. В описанието на всяко едно видео може да намерите всякакви линкове, които са ви полезни. Благодаря, че е това видео. Надявам се, ви харесало. До следващото и довиждане.